Ето това е пътя, който води от Айтос към Пещерско и Мъглен. Целият е обсипан с боклуци. Това е сметището, бившото сметище на град Айтос, което по документи се води за закрито и нефункциониращо. Вижте, съвсем спокойно, аз навлизам в сметището, необезпокояван от никого. Не е закрито сметището, продължава да се функционира. Общината изхвърля битовите отпадъци тук. Всеки ден камиони, вместо да изхвърлят в Братово, където е асал сметището вече на град Айтос, се ги изхвърлят тук. Самото сметище не е закрито. Планини от боклуци. Все по-голямо и все по-голямо става сметището, което трябва и се води по документи, че е закрито. Всеки може да влезе и да си изхвърли боклуците на това сметище.